Здравейте всички, аз съм Любо от Рацио, а вие сте на събитието ни Нечовешко бъдеще. Това е първото ни събитие от месеца на дистопиите, месец май, месец обикновено асоцииран с разпукваща се пролет, позитивност, концепции вече за море и прочие позитивни емоции. Естествено, ние решихме тази година да го обърнем като нашия месец на дистопиите, апокалипсиси и други такива позитивни теми. Днес сме ви подбрали първата ни тема, която е за месеца. Тя е в посока изкуствен интелект, в посока постхуманизъм и прочее. Ще опитаме да обрисуваме едно бъдеще, в което човека вече не е върховия хищник, който ние познаваме в мое лице, а съответно е нещо друго. Дали е някаква форма на прислужник на изкуствен интелект, който ни е превзел, или съответно ние сме били някаква форма на нищожество, което е било унищожено по някое време, или в най-лошия случай, естествено, просто сме ирелевантни в контекста на всичко, което се случва. Това ще се опитаме да проблематизираме днеска. Но преди това, тъй като споменах, че сме вече в месеца на дистопията, искам да ви обърна внимание на racio.bg, наклонена черта май, има всички неща, които сме подготвили в нашия тематичен месец. Освен днескащото събитие, имаме още едно събитие, което е на 26 май в Кино Кабана. То се казва Апокалипсис кога? Много съм доволен с това заглавие, както ми личи. Там също ще си говорим за позитивни теми, като по какъв начин нациите се провалят, как Вселената се опитва да ни убие и прочие красоти. И също така сме подготвили няколко други епизода на подкаста ни, където ще си говорим за N на брой дистопични и съпътстващи теми. Там, чисто организационно, днес събитието сме го разделили на две части. Първата част, повече ще си говорим за баналността на изкуствения интелект. Съответно ще опитаме да обрисуваме по какъв начин си представяме, че можем да стигнем до нещо като общ изкуствен интелект, какво представлява общ изкуствен интелект. Най-вероятно ще проблематизираме какви са характеристиките на изкуствен интелект изходни. След това ще имаме 10-15 минути почивка, в рамките на която вие ще можете да си поръчате пиене, да отидете до туалетна и прочие слабости на биологичния ни вид, които може да им се насладите в рамките на една-две песни време. И след това продължаваме с втората част на събитието ни, където вече ще говорим повече за постхуманизъм, какво е мястото на хората съответно в един свят, който вече изглежда по по-различен начин, имаме ли съответно някаква заявка, по която може да еволюираме паралелно с изкуствен интелект и серия други неща, които са представки на хуманизъм. Дали ще е постхуманизъм, трашхуманизъм, трансхуманизъм, просто-хуманизъм и така нататък. Това ще установим във втората част. И за финал, съответно, вече ще може да разгледаме и въпросите, които вие ще задавате по време на събитието. Като въпросите по време на събитието може да задавате по всяко едно време на сайта slide.do с код inhuman. Тоест, ние докато тук си говорим неща, вие може да отивате и да задавате въпроси в реално време и ние накрая вече ще ги зададем. Така, днес към мен ще присъединят двама ветерани на Рацио обществото. Първият е Стоян Ставро. Със Стоян вече близо 5 или 6 години правим събития, подкасти и прочие други начинания. С него водим в момента серията Vox Nihili в подкаста на Рацио. Стоян е много неща, включая доцент, преподавател по биоправо, писал е маса книги, философ, юрист, доктор на маса неща. Мисля, само не може да спаси човек, който умира. Като цяло е разностранна развита личност и е още известен като бащицата на подкаста Vox Nihili. Стоян Ставро. И на второ място, но и на второ в сърцето ми е съответно Константин Василев, още известен като Кив.
Той ни е, така да се каже, винаги бекъп опцията, когато искаме да говорим за нещо техническо. В случая нямахме първа опция, но той отново е бекъп опция. Известен е като българския Илон Мъск, но по никакъв начин не споделя негови характеристики, изключая скепсиса му относно изкуствен интелект. Константин Василев е програмист, интересува се от изкуствен интелект от маса време и като цяло е един доста интересен събеседник, когато Стоян Ставро е наоколо. Аплодисменти за екипа. И така. Хареса ли ви този супер awkward интро момент? Особено бащицата. Добре, че не остави Ставро сам да се представи, че те ще да отиде времето. Да, не, смисъл то, ако аз започна да чета всичките представения на Ставро, нали, то малко е като Денерис Таргериен, нали? Философ, Диан Бърнт, Father of Dragons. Той е много сериозна работа. Добре, момчета, при положение, че ние вече записахме всъщност един епизод, където ще си говорим за буквално същото нещо, което ще говорим в момента. Какво по дяволите ще говорим на този ивент? Това е твоя работа, Любо. Там си записал си някакви неща. Не, това е някаква статия от Economist. Да, предлагам все пак да заходим през... през епизода, който сме си харесали, като такъв тематичен брат на нас, на нашето събитие, а именно епизода Metalhead от Черно огледало, Black Mirror сериала. Ще направя един много къс очерк всъщност какво представлява този сериал, за да този епизод, за да добиете някаква представа, защото сме си го харесали. И представете си едно такова далечно бъдеще, не е особено конкретно кога се случва това бъдеще. Всичко е такова леко огнетено, тегаво, всичко е черно-бяло, никой не се забавлява както тук днес. Има едни такива кучета, които са метални кучета, които ходят и гонят хора. Защо ходят да ги гонят? Нямаме никаква идея, някой контролира ли ги или изкуствен интелект, няма никаква представа, просто всичко е супер шит и съответно хора бягат за живота си и най-накрая не успяват. Горе-долу това представлява епизода. Естествено, нас много ни хареса това нещо, защото апелира към нашата, нали, позитивна натура и оптимизъм за бъдещето на човечеството в контекста на изкуствения интелект. И аз предлагам това да го използваме като възможност, за да говорим, аджеба, това е ли е сценарий, който изобщо е възможен? Мисля, че можем да стигнем до подобен сценарий под каквато и да е схема? 100% за смисъл. Дали е възможен, няма съмнение. Край на краищата, нали, там има една мисъл на Стивън Хокинс, който казва, че няма физични закони, които пречат друг тип атоми, освен тия в нашия мозък, да са организирани по такъв начин, че да мислят като нас. Тоест, за чисто възможно е възможно. Тоест, възможно е, да, възможно е едно такова куче да бъде толкова автономно, толкова умно, толкова каквото то показва в епизода. Изключая момента, който беше с соларните панели, където ги зареждаше съответните кучета. Това изисква някакъв, да, скок в батериите. Но това да кажем, че го подминахме като така съвсем несериозно в сериала. Но не, нали, дали е възможно, е възможно за реалистично е въпросът истинския. Нали? Да. И вече дали е реалистично е много малко, много малък процент. Да, то това е разликата между възможно и вероятно. Нали? Мисля, малко така, вероятно. Да. Но в крайна сметка той сериала до някаква степен задава и въпроса дали можем да имаме нещо, което е такъв общ изкуствен интелект. Защото ти можеш да си представиш, че тия кучета също могат да са просто с някаква целева функция, която нямат осъзнатост по никакъв начин. Те просто изпълняват нещо, което е изцяло функционално. Но по-интересният въпрос е именно това дали може да е осъзнато. Дали съответно може да си представим изкуствен интелект, който, нали, има собствено целеполагане, съответно той е достигнал до решението. Еми точно тия хора не ги искаме тук и трябва там да им стреляме ние неща в очите, за да си отидат. По принцип кучето в сериала се държи като да има много ясна целева функция, много ясна цел. И те кучетата, между другото, не са случайно подбрани така, нали? Те приличат на тия, които строим в Boston Dynamics. Нали? Нямаше да е толкова ужасно, ако толкова ужас да всява епизода, ако те нямаха аналогия с нещо, което сме виждали. И сега вече дали е реалистично едно ето такова куче като на Boston Dynamics, така да те преследва и да иска да те застреля, ако му е достатъчно ясно зададена целевата функция, проблем няма. То да има само целева функция, вече ще се набутаме в темата за смисъла на живота. Нали, защото това куче в този момент, тук има целева функция, то трябва да има и смисъл на живота. А трябва да удържиме Стоян Ставро за максимално нататък в ивента. Така че да, нали, понятията, които боравим със съвременния изкуствен интелект, са целева функция. И за това, което правим в момента, целевите функции са изключително тесни и ясни.
кучето в филма също не изглежда да има много обща целева функция. Но, но въпросът дали ще имаме общи интелект, който си самоопределя целева функция, е вече чисто, вече съвсем спекулативен и не се да отговарям. Тоест, по-скоро си представяме, че тия кучета, които са ти във филма, са еквивалента на Paperclip Maximizer проблема. Да, примерно, гледайки епизода, много повече си го представям като изпуснат експеримент, отколкото като нещо, което ни е целенасочено. Последно сме направили кучета полицаи и после сме им изпуснали контрола. Нали, те продължават същата целева функция, но нали, нямат, не правят нещо друго, освен това. Не е в свободно си време да си строят къщички. Тоест, в какъв, какъв тип сценарий трябва да си представим, за да, за да имаме някакъв такъв резултат? По какъв начин може да стигнем до резултата, който е нали, кучета ходят и убиват някакви хора? В смисъл, с теб сме си говорили серия пъти преди, че нали, има горе-долу два потока на мислене. Едното е случайно, другото е нарочно. Точно така. И какви са тия опции всъщност? Еми, значи нарочното е, ние го създаваме целенасочено. Тоест, разбираме се като хора или малка група хора, че ще построят нещо такова целенасочено. Тук сме божества. Това е креационистският подход. Еволюционният подход, който е повече в графата на изпускане, той може да звучи включително като изпуснат компютърен вирус. Тоест, в един момент на добро напредване на общия изкуствен интелект, може да решим да направим вирус, на който всъщност ние правейки този вирус, ние ще му дадем основите на еволюцията. Размножавай се, оцелявай. Тоест, този вирус, той ако бъде направен да... Неговата цел е да зарази максимално компютри, неговата цел е да оцелява, неговата цел е да мутира, за да избягва системите за защита. Този вирус, такъв тип вирус, има някакъв, това е пак теоретична възможност, но има шанс да поеме собствен път. И да бъде точно такава случайно изпуснато нещо. Ние го правим за абсолютно за едно нещо и то поема собствен път. Точно защото нали, фундаментите на целевата му функция приличат на тия на живота. Тоест, според тебе, когато говорим за някакви еволюционни тип алгоритми, задължително имаш два компонента. Едното е размножаване, т.е. съответно да може максимално много да увеличи нали, копията си, но другото е също и оцеляване. Така ли, според тебе, оцеляването задължително е част от неговата целева функция? Да, още повече, че нали, оригиналният автор на този вирус, бидейки човек, той ще иска това да е част от целевата му функция. Тоест, той иска да е жив, за да изпълнява своята функция, която е бил създаден. Тя може да се промени в пътя. Но не само оцеляването, рекомбинирането. Случайното рекомбиниране е важното. Ако няма случайно рекомбиниране, рано или късно ще намерим начин да го идентифицираме, хванем, заградим, разпознаем или каквото и да било. Стояне, как се чувстваш в този изцяло технически спекулативен разговор? Не мога да му повярвам на кив въобще. Сега ще ми разкажеш един разказ, който според мен е по-скоро в така, жанра подсъзнанието може всичко. Тоест, тръгвайки от художествената литература нали, на един филм, която показва според мен единствено някакви байеси на хората, се опитваме да чертаем някакво възможно, видите ли, бъдеще, което според мен е, нали, до сега като че ли почти никой не е познал бъдещето. Предито един филм с малки изключения са научвали бъдещето. Така че за мен е по-скоро тези филми показват наистина по-скоро на страховете на хората. И то от самите тях. Нали, включително имаше много интересен анализ на филма Her. Знаете ли? Защо изкуственият интелект е женски пол и как всъщност той символизира от тази тайнственост и особения начин, по който жената управлява мъжа. Имаше един много интересен феминистически прочит на Her, да, който беше много по-интересен от това, което Кив каза. Идеята ми е, че всъщност аз не вярвам в това, че изкуственият интелект всъщност ще може да има смисъл, дори редуцирана до цел, която по някакъв начин да се родее на това, което ние преживяваме, когато се борим за живота си и искаме да оцелеем. Тоест, така, екзистенциалната или псевдоекзистенциалната ситуация, в която се намира един изкуствен интелект, изобщо няма да прилича на нашата. Тоест, според мен, това са абсолютно неразбираеми така,
даже бих казал антипсихологически пространства, в които ние не можем да прозрем по никакъв начин. Не можем само да спекулираме. И в този смисъл този филм е по-скоро игра на нерви, така да се каже, защото аз мога да видя в тях и някакви криптокучета, които играят на блокчейн. И на практика мога да си представя, че това всъщност е една гавра с дистрибутивната система, която се е развалила един, няма иерархия, която да ги спре тия кучета и да се върне. Нали? Ето един друг прочит на, на Metalhead, нали? Защото просто няма авторитети, изкуствен интелект. По един особен радикален начин се превръща в раково образование и унищожава собствения създател. Тоест, това е по-скоро някакво пространство, в което ние експериментираме с различни сценарии за това, което можем да станем и ние самите или някакви процеси в нас. Така че, според мен, разговора за изкуствен интелект е dead end. Нали, за мен е, ако смятаме, че говорим за изкуствен интелект, се лъжим. Всъщност не говорим за него, говорим за себе си. Тези две неща не могат ли да са и двете верни? Защото ти казваш, че примерно те няма да изпитват същите примерно емоции като нас, или смисъл няма да страдат по същия начин и така нататък, което най-вероятно е... То не е нужда да е по същия начин. Но в крайна сметка, какво води до същия резултат? На кого му пука? В смисъл, то по същия начин, по който нали, мене като ме боли, не ме интересува как го боли кив, нали, интересува, че мене ме боли. Нали, то е едно и също за мене. Тоест, дали кучетата имат това, което ние възприемаме за смисъл, или имат някаква тяхна си рудиментарна форма за това нещо, или изобщо не е смисъл, по който ние влагаме в тях, ако те съответно поведението им е по сходен начин, по който ние оприличаваме нашето поведението, е едно и също. Е, това е някакъв върл бихевиоризъм, нали, което е редукционизъм на висша степен. Мерси, аз не съм съгласен. Това е редукция на човешкото като теб самия. Не, в смисъл, действително, нали, това е, как да кажа, най-простият начин да обясним изкуствения интелект, но за мен не е най-погрешният. Просто, да, действително, ние можем, тъй като това е наше творение, така си мислим поне, а ние със сигурност ще му прехвърлим някакви неща, които смятаме за важни в себе си, или пък без да искаме са статистически просто по-силни и затова се разпознават от компютъра като, или от изкуственият като нещо важно, което трябва да се пренесе. Има такава огледална функция на изкуствения интелект, но този, който е в нечовешкото бъдеще, според мен, наистина няма да има нищо общо с хората. И този филм до някъде успява да го пресъздаде, защото ние имаме един масов убиец, който обаче се е клонирал, нали? Ние не можем да разберем изобщо какви са мотивите му. Според мен това е най-силната част на филма, защото ние наистина не можем да разберем това нещо, какво прави, защо го прави. Според мен точно това е стената всъщност на нечовешкото бъдеще, когато ние спираме да разбираме управляващите света ни, който вече не е наш, сили. Това е момента, в който всъщност имаме счупване на света и това е момента, в който филма става черно-бял. Защото вече цветовете, които ние разпознаваме в крайна сметка, това според мен е още едно такова сензитивно усъкътяване на филма, направено точно заради това, нали, защото този свят вече не е наш и съответно няма нашите цветове. Така че за мен най-силната част на Metalhead е действително свързана с тази наша неспособност да разберем какво се случва в него 40 минути. Тук ще съм съгласен с него, че няма да е също. Тоест, че нали, изкуственият интелект ще е принципно различен. Даже аз по принцип повечето филми го представят като терминатор или като куче, нали, но край-край ще ние в момента сме в етап, в който се каним, ние се набутаме в метавселената и в облака. Няма никаква причина той да възникне като нали, облечен като Шварценегер. Най-вероятно изкуственият интелект ще възникне първоначално изцяло в метавселената и облака и той няма да има физически вид като тези кученца. Тоест, интересните sci-fi филми кучета ги яли. И в двата варианта, и в креационистския, и в еволюционния, това не се случва за първи път в тялото на Шварценегер. Тук ние насягаме ли само, тъй като спомена нещо интересно, че ние не знаем в крайна сметка каква е тяхната мотивация, защо го правят, какво се случва изобщо. Това не е ли свързано така или иначе с идеята за... Нали, черна кутия. В смисъл, ние в момента до голяма степен част от алгоритмите, които създаваме, ние нямаме ретроактивна схема, по която да анализираме техните резултати, които те са ни генерирали. Точно така. Тоест, част от, така да се каже, превантивното решение, нещо, което не може да направим, не е ли да, каквото и да разработваме, ако е волево, съответно то да подлежи съответно на някакъв анализ, който да видим съответно какви са, какво е докарало до решенията, до които даденото нещо стига. Sounds good, doesn't work, както казват. Всичко е така прилюбно. Твърде сложни са моделите, за да стане това. Има, по принцип, правим опити в това, но колкото по-големи стават моделите и невронните мрежи, толкова по-трудно е на човек да каже, окей, ако искаме наистина този ретроспектив анализ, окей, изкуственият интелект реши това. Защо го реши? Няма отговор. Да, между това е наскоро четох една от най-перспективните професии,
какво беше, менеджер на прозрачност на алгоритмите. Човек, който управлява PR, така да се каже, който казва защо един алгоритъм действа така и го прави прозрачен, защото в един момент ще стане трудно да разбираме какво се случва. Това звучи като човека, който е офиса му е между деловодството и тук не е информация на живота. Не такова менеджер прозрачност на алгоритмите. Ме да, според мен съвсем скоро ще стане нужно това. И това то вече е нужно и вече се ползва, но за алгоритмите на Twitter и Facebook, които са по не AI, нали? Когато алгоритъм на Twitter как да решава да ти покаже пост, той не е AI все още. И той може да бъде направен с отворен код, всеки да го разгледа. Там имаме шанс за такъв човек. Но за огромните невронни мрежи с милиони изкуствени неврони, това е невъзможно. То ще е пропагандатор. Това е еквивалентно от MRI скан, да се опиташ, примерно аз да те сложа в един MRI скан и да ти кажа защо си мислиш това, което си мислиш, гледайки MRI скана. Ще виждам абсолютно всеки неврон, точно с колко се е активирал. Няма да имам никакви реакции, които си мислиш. А т.е. тук по-скоро това е проблем на обработване на данни, не е ли? Мисля, в този случай не че е невъзможно теоретично, а просто практически няма как да се случи. Просто ни порядъците, които са... Проблем на комплексите. Да. Просто мозъка, с който ти се опитваш да го обработиш в един момент е по-малък от това, което се опитваш да осъзнаеш. Сега се опитваш да осъзнаеш как работи цялата економика на планетата. Всички финансови. Няма как да стане. Ама съм сигурен, че в този контекст ще възникне нещо подобно на алгоритмичен популизъм. Тоест, ще е необходимо да се обясни на човешки език, защо той е алгоритъм или някакъв механизъм за взимане на решение, кара такъв резултат на края на уравнението. Тоест, според мен ще има нужда, и това е може би нещо, което най-много ще наподобява религия, когато се сблъскваме с непрозрачността на изкуствения интелект, да има и такива хора, които пренасят, нали, така, откровението надолу и обясняват на хората защо това се случва по този начин. Тоест, ние имаме нужда от такова обяснение, това е изгубено. Това обаче това е изгубено. Това не е възможно. Не, кой му пука, че не е. Важно е пропагандата да го прави. В момента, в който сложността на двете се размине, това е все едно да опитваш да обясняваш диференциално смятане на двугодишно в един момент. Ами той също да обясниш света троица на Киф, нали? Смисъл, да. Аз това ти казвам, че всъщност в един момент... Съгласен съм. Да, в един момент тази непрозрачност ще набере такъв интензитет. И ако ние искаме тя да не произвежда антисоциални реакции, нали, колапс на обществото и прочее и така нататък, или някаква война между нови сили, нали, ние ще трябва да намерим някакъв език, на който да го продадем този изкуствен интелект. Аз смятам, че това се случва. Той PR на алгоритмите и тяхната прозрачност прави точно това. И в един момент, дори да не е адекватен, т.е. да казва нещо, което не е вярно, той ще продължи да продава тези алгоритми като нещо, което уж е прозрачно, нали, за да може, нали, все пак то да бъде прието от хората, които го ползват. Тук използваш алгоритми, изкуствен интелект. Алгоритмите са като взаимозаменяеми, това няма нищо общо. Алгоритъм, разбира се, че мога да ти го обясна. Ясна поредица от стъпки, изкуственият интелект не работи точно така. Да, според мен алгоритмите, напълно съм наясно с тази разлика. Въпросът е, че, нали, както при алгоритмите, където това е постижима задача, при deep learning технологиите вече, това няма да е постижимо, но според мен тая технология на, така кажа, социално продаване и пропагандиране на прозрачност на иначе неща, които не са разбираеми за хората, ще се опитва да произвежда отново някакви резултати. Уж. Аз обаче искам да се върнем отново към тази дистинкция, която ти в началото направи, че те няма да са, ще има някаква другост, че те няма да са по същия начин, по който са хората, защото някакви причини, които в момента не може да си представим точно как изглеждат. Моят аргумент би бил, че нищо не ни казва, че трябва да е по този начин. В смисъл, за момента няма нещо, което изконно концепцията на Вселената, в това, което знаем за физиката за момента и така нататък, да ни каже, това е невъзможно. Няма как съответно да имаш нещо, което е по-интелигентно от нас, което, нали, не е еволюирало там в рамките на милиони години на Земята, а съответно е било въплатено съответно в силикон, в сървъри, в неща и така нататък. Нали, нищо не ни казва, че това не може да е интелигентно. И нищо не ни казва, че това нещо може да е осъзнато. В смисъл, няма причина да си мислиме, че съзнанието, примерно, е нещо, което е изцяло чуждо на всичко, което не е живо, не като нас или като животни и така нататък. То няма причина и времето да тече в едната посока, ама тече, нали? В смисъл, такъв, това изобщо не е никакъв аргумент, любов. Нямало причина. Въпросът е, коя причината, която ще доведе до там, нали? Да. Нали, а не, че няма причина. То няма причина за много неща. Точно. И в този контекст тук има един интересен автор от миналата година. Марк Холмс. Капан. Добре, давай. Това е Entrapment, Your Honor.
Той това, което казва, е доста интересно, тъй като ние сме си говорили на серия предишни събития, какво точно Аджаба би представлявало съзнанието. Има много различни концепции, има Integrated Information Theory на Тенон, има, говорихме там с още един лектор за Living Mirror Theory и така нататък. Има серия различни начини, по които може да мислим на съзнанието. Но това, което Марк Солмс казва, е много по-ютилитарно по начин, по който няма ти хареса. А именно, при него заявката е, че съзнанието по-скоро е нещо като платформа. В тази платформа ние съответно можем да употребяваме чувства. Тоест, чувствата са нещо, което яхват съзнанието. Чувствата пък изцяло изпълняват функцията да опосредстват нашите нужди. Тоест, ние сме гладни, съответно чувстваме глад. Опарили сме се, очевидно не трябва да стоим там, където е горещо, защото сме се опарили. Прочие неща, които ни навигират надалече от нашите нужди. А нашите нужди в крайна сметка са свързани с това ние да оцелеем и да се възпроизведем. Тоест, всяко едно от тези неща е навързано. Най-накрая отново стигаме до тази целева функция, което е факта, че ние искаме да оцелевем, поне аз и хората около мен изглежда, че дават такава заявка, искаме да оцелеем, заради това имаме съответно тези нужди, заради това съответно има тия чувства, заради това сме осъзнати. Тоест, ако влезем в казуса, който Киф описа по-рано, съответно някакъв вирус, пирамидно нещо от този порядък, аз за това те питах конкретно, дали мога да си представим, че той иска конкретно да оцелее, не само да се възпроизведе, то тогава не може да кажем, че стига да има, по тази логика, стига да има необходимост да оцелее, другите неща има някаква заявка, също да са верни. Точно така. Чувствата ще са emerging феномен там. Ето всяко едно от тези неща е практически emerging феномен, да. И какво ми каза сега? не го карай пак, не може да го казва. Често казано, това е поредния редукционизъм, чуто това останали. Living Mirror, трябва да кажа, че много хубав епизод и беше много красиво представяне на съзнанието, макар че ние избягахме тотално от нашата тема, за което аз те предупредих, обаче ти наложи, силово решение, че стоихме в съзнание, при условие, че занимаваме с посткуманизъм, но тази, примерно, теория дори не е красива, която я чух, разбираш. Мерси, да. Разговорът ти, който беше, как се казваше този в Living Mirror, че му забравих името, моля се, помогни ми, с който правихте или ти забравих. Значи ти питаш единствения човек, който помни по-малко имена от теб. Е, много хубав епизод, да на английски. Джеймс Кук. Джеймс Кук. Да. В смисъл, там наистина беше красиво, поне нещо, което може да въздействие да яхне, както викаш ти, като чувство съзнанието. Защото той казва, че на ръба на случващото се живееш, което е много красива метафора. Буквално всеки момент съзнанието може да се щупи в нещо. Бих казал, че съзнанието действително е една химическа буря от противоречия, които в някаква степен се осмислят културно и така. Това са все красиви неща, казани за съзнанието. Кво каза ти? Смисъл, аз казвам за електрическа буря от противоречия в съзнанието на кучето. Не мога да го коментирам това. В смисъл, наистина, платформа, на която някой яха. Но дори и Аристотел е бил. Не, за душата е бил по-интересен. Нали? В смисъл, такъв. Има страшно много. Аз и Аристотел, така ли? Да, който цитира, кой беше това. Не, идеята беше, че съзнанието е много сложен феномен. Аз би искал да положа вето, за да се върнем към посткуманизма. Защото наистина мен не ме интересува изкуственият интелект, дали има съзнание или не. Въпросът е какво се случва с хората в един свят, в който вече действащите герои, тези активни сили, които променят света, са непрозрачни за него. Първата крачка. И второ, не са подвластни на него. Защото тези кучета, които в Metalhead говорим, имат две характеристики. Първо е, че наистина не разбираме какво правят те. И второ, че по никакъв начин не може да ги контролираме. Те налагат правилата на играта. Това е бъдеще, което не е наше, не е човешко. Нашия дом по някакъв начин отвътре е превзет първо от тази непрозрачност на. Хубаво, в случая изкуственият интелект. Не говорим за съзнание, изобщо не искам да ги разбера кучетата. Всичките им жертви едва ли са седнали да мишат преди да ги издат, да ги убият. Вие имате ли съзнание сега в момент? Това не ги интересува по никакъв начин. Кучетата може да имате един Стоян Ставро, който стои и проблематизира тия неща и страда. Това ще е интересно вече. Но няма това и това ще е да разруши филма. Тоест, за мен всъщност изкуственият интелект е един от начините, по които може да влезем в едно бъдеще, което може би рано или късно все ще дойде. И може да не е свързано с изкуствения интелект, в които хората, ако те не присъстват, тогава няма да е интересно това бъдеще. Въобще няма какво да кажем, освен да видим дали можем да го предотвратим сега. Тоест, само секунда, тоест, за тебе бъдеще, в което хората не присъстват, а имаш други някакви осъзнати единици, дали ще са изкуствен интелект или нещо друго, не е интересно бъдеще. Не, то
не е интересно за разговор само по себе си, защото ако ние поне не присъстваме към някакво наследство, примерно представи си, има някакъв не Джурасик, ами антропоцен парк, нали, в който показват или съживяват някакви хора и ги показват там колко са жестоки и са трепетни. Вижте какъв интересен кив. Нали, примерно нещо такова, нали, те биха изглеждали просто нали, някакво забавление, нали, което в някакви случаи е страшно. Но, ако по никакъв начин, дори като наследство не присъства, дори като разкат не присъства, нали, наистина няма какво да кажем за такова бъдеще според мен, защото е наистина тотално непрозрачно. Нали, смисъл, тогава няма какво да говорим за това бъдеще. То е това, което е. И може би това са такива много ясни граници, които обаче винаги се пресичат нашето въображение. Затова в филмите ще видим всякакви такива интерпретации и спекулации. Но най-така, как да кажа, интересното и пак спекулативно е положението, в което ние присъстваме, но вече трябва да се съобразяваме с други фактори. И съответно, както и това може да е добре излезена. Точно. Тоест, тук все пак има разклонения на, нали, окей, ние не сме шефовете, но си живеем добре, или ние не сме шефовете и много зле. А как би бил първия вариант? В смисъл, как си представяме, че можем да си живеем добре в този контекст? Ами, тук, нали, ще помислим дали кравите и овцете живеят добре, но ти може да имаш един момент, в който AI е все едно по-високо в хранителната верига, ти си част от хранителната верига, нали, все пак ние все още имаме трева, сено, кокошки, овце и така, така, смисъл, не сме избили всичко, просто защото сме шефове. Нали, има един момент, в който човешките умения се оказват полезни и всъщност колаборацията, взаимната симбиоза е много по-добра, т.е. и то ще бъде малко не на взаимна симбиоза, а на взаимно самоунищожение. Тоест, възможно е да хората да не са все на върха на хранителната пирамида, но все още да е невъзможно да изчезнат, защото това ще унищожи цялата пирамида, както е в момента въпроса с дърветата и тревата или пчелите. Пчелите не са шефове, без тях много зле. Тоест, по-скоро сме ключов ресурс. Ама защо бихме били ключов ресурс? Какво имаме, което изобщо би било ценно? Ами, сега ние сме още доста добре командваме физическия свят. Тоест ние сме, нали, елементарния пример, нали, колко от вас могат да бият Гари Каспаров на шах? Нула. AI го размазва. Колко от вас могат да завържат кутия с тиксо? Всички. AI не може. Така че тук има момент, в който ние може да се окажем от една страна полезни, нали, бетови хубави Netflix филмчета и сменяйте хард дисковете и кабелите. От друга страна, ако ти решим да ги избием, страшен проблем ще е с кабелите и инфраструктурата. Така че това може да е някакъв еквилибриум, при който никоя страна няма изгода да промени играта. Тоест, практически сме евтина работна ръка в някакъв смисъл. Евтина гледна точка на ресурса, който би разходвал еквивалентен прямо технологично. Или е изчислено, че не, смисъл, е все пак изкуствен интелект може да смята, че не е добра идея да започва това, защото ние все пак ще бъдем, може да бъдем деструктивни. Деца вика, може да взривим планетата, но и него. Тоест, аз не казвам, че ще е задължително, ние ще спечелим, но може да е взаимно. Това, което ни е държало по времето на студената война, да не се гръмнем, нали? Смисъл, няма страна, която да спечели. Така наречения наш еквилибриум в игрите, в която единственият печеливши ход е да не правиш ход. Нали? Това е вариант, в който ние не контролираме нещата, но съществуваме и то сравнително добре. И има AI generated Netflix. Тоест няма сме батерии, така ли? Не, за батерии сме супер злечо. Пати тъпото. Не, ние тези части са уникални. Фина моторика. Фина моторика. И не е малко между. И оправност, смисъл, скъсал се кабел някъде, иди, намери, оправи, лепи стиксо, нали. Ти работил ли с хора от дата център? Малко. Не е толкова оправност. Да, това ще да кажа, че това показва, че все още това е нашия свят. Физическия свят, където пипаме някакви води, умотаваме и така нататък, е нашия свят. И те кучета всъщност, нали, защото нашия свят не са уния единици и нули вътре, дето се случват някъде в някаква имагинерна информационна среда. Нашия свят, където пипаме неща от милиони години, такива като нашите куки са ги пипали и прочие, нали, наистина имаме огромен опит там, който е под нивото, в което изобщо го поставяме като въпрос, нали, как го правим. Лошото е, всъщност тези кучета показват тази заплаха, именно как ни се отнема този свят. Ние все още държим на тиксото, което е наш приоритет. Нали, но в един момент, когато тези кучета, докато с едната ръка правят тиксото, с другата убиват, нали, седящия до него човек, това вече не изглежда наистина посегателство към нашия свят. Света, в който ние можем да пипаме всичко както си искаме, за разлика от останалите такива изкуствени неща, които сме създали. Нали, това според мен е нещо, което кара много
не само философи, по-скоро технократи, технооптимисти, нали, да станат малко песимисти за това, че и да дигнат алармата, че изкуственият интелект става много опасен. Mm. Защото те виждат как те започват да се справят с неща. Нали, Гари Каспаров, че го бил някакъв компютър, да, това е просто новина. Но ако едно изкуствено куче, нали, което отива и избие един човек... Пример за интелектуална задача може да е анализ на рентгенова снимка, да, дали е зловреден или незловреден тумора, което мисля, че е полезно. Супер, но това е обработка на информация в някаква степен. А обработка на физически обекти, вече това е нашата сфера. Тук някак си мислим, че сме много добри. Нали, примерно, имаш такива... За някои неща, естествено. Смисъл, производство, със сигурност сме по-добри. То пак е обработка на физическия свят. Да, зависи. Да, но тя не е свойствена, защото ние не сме създадени от милиони години в фабрики да пускаме на лентата някакви неща. Нали? Нали, смисъл, ние правим много по-разнообразно движение, много по-гъвкав е мозъка ни, много повече неща учим през детството. Изобщо цялото ни устройство, целият ни живот е така структуриран, че ние да боравим с физиката на света по много подходящ начин. Ние сме големи експерти на това. Наистина. Да. И ако тук набият, това е много голямо вече предизвестение на това, че нашия свят почва да се свива. Защото ние не сме най-добрите вече в това отношение. И другото, което ако набият, защото ние не сме най-добрите и в това от другите животни, но ние го съчетаваме с интелекта, който те безспорно притежават. И другото, което, което също има аналог в мрежите, е нашата общност. Нали? Това, че функционираме в мрежи от хора. Нали? Тоест, от тези всичките неща, добра работа с физиката, интелект и мрежовост, последните две ги има изкуственият интелект, според мене. Нали? Единственото, което му трябва, за да се превърне наистина в сериозен актьор, нали, е да работи с физическия свят. И ако това го обучим, и той стане по-добър от нас, и ги има и другите две неща, тогава трябва да направим някакво разделение на властите в него, за да не допуснем те неща да се смесят. Защото ако се смесят, действително тогава стават една твърде лоша комбинация. А има ли смисъл това, което спомена за мрежовост? Преди не сме говорили, но това, което ми изкачва в момента в главата, по същия начин ли би работило това нещо? Защото когато говорим за създаване на общества, примерно, да, ние мога да обменяме информация. Нали? Смисъл, аз мога да дойда да кажа на Кив, този телефон е черен, грозен е, има там камери и така нататък. Може да му предам тая информация. Но тук допълнително вече би имало някакви мнения. И съответно, факта, че ние имаме разнопосочни мнения, идеи и така нататък, понякога е ужасно, както виждаме Фейсбук, нали? Но понякога е много полезно. Съответно, това позволява за някакво разнообразие. Докато това нещо, може да кажем, че бива разрешено просто от това, че имаш серия сървъри, които са ти свързани. В смисъл, не мислиш, че имаш същия ефект вътре. Според мен най-близко до тук е тези самоуправляващи се автомобили, нали, които ако трупат опит всеки по-отделно, но го събират и това го обобщават и всъщност всичко, което знае една кола на Тесла, го знаят всички коли на Тесла. Това е един начин, по който именно да обобщаваш тази информация, да превръщаш мрежата в информационен продукт като общност на колите, нали, които знаят. Ти си прав, че вътре всъщност в тази мрежа това, което се случва, се колаборират различни данни, съпоставят се, но няма го сблъсъка, няма го парламента да се изправи някой, да се развика и т.н. Няма ги. Цирка го няма, нали, който е може би спестен и може би се справа и може би нещо се е изгубило, но във всички случаи този акумулиращ ефект на информацията при мрежовите агенти, които са с изкуствен интелект, нали, е много по-силен. Да, много по-праволинейен е и затова е фашистки, и затова е най-голямата му опасност, за разлика от при нас, където всеки има някакво мнение и нали, ние всеки дърпаме наляво надясно. Нали, и това е дава шанс нали, на някакси... На по-голяма гъвкавост има самата общност, може би. А при изкуствения интелект това не е така. И затова се смята, че изкуственият интелект, ако победи, той предвещава единствено авторитарна политика. Значи няма как това... изкуственият интелект... Чакай, ти преди малко да не знаеш как той мисли, да но сега вече не... знаеш политиките му. Не знам, въпросът е за резултата. Че изкуственият интелект не позволява това, което казва Любо. Ма това така не. В смисъл, можем ли да кажем, че не би имал различни агенти в контекста на някакво бъдеще, където имаш общо изкуствен интелект? В смисъл, един ли ще е тотал агент? Не. Богатството и специализацията ще са като в биологичния свят. И оттам нататък, когато имаш различни агенти, не може да се каже, че пак би имало съответно различни интереси, които биха били конфликтни. Най-вероятно, да, няма причина. Как ще стане това? Как си представяш в парламента, как ще изглежда парламента на изкуствения интелект?
Някакъв сървър. Има, да, има консенсус протоколи. Днес не трябва да отекчаваме съвсем хората, но мога да ти разкажа как ще стане наистина. Ама точно, че има консенсус протоколи, които, как да кажа, предвещават някакъв резултат, докато при хората има една доза доста голяма непредвидимост, защото има някакви откачалки, които са тотално неадекватни и започват да правят някакви проблеми. Може би ти ще го симулираш това нещо. Не, това няма да се симулира. Това ще е напълно естествен процес. Значи, всичко, което е направено от силици, не силикон, както каза преди малко, той подлежи на, когато стане на тази сложност, то се подлежи на същите ефекти, то ще забравя, то ще му хрумват случайни мисли. В момента ти си мислиш за компютъра за като безкрайно детерминистичен, но колкото по-малки стават неговите компоненти, толкова повече имаш квантови ефекти, ликване между хард дисковете, има така наречените слаби битове, така че ти там също елементи на забравяне и случайни хрумки ще имат своя аналог. Те няма ли да са неадекватни хрумки? Това е просто някаква грешка, която по пътя на пробата и грешката някак ще се доказва. Ти си се получил сред много години случайно рекомбиниране на ДНК и си средно смислен. Ето, гордо от това е наистина еволюцията ти работи в крайна сметка в контекста на грешки. В парламента няма така еволюция. Там все пак всички хрумки имат някакъв контекст, в който се случват адекватно. Повечето случаи. Тоест, не можеш да си позволиш да отидеш в парламента и да кажеш, какво да кажеш, някаква 57. Нали, смисъл, и да кажеш, очаквам обратна връзка да ми каже тази хрумка окей ли е, нали, в парламента. Що за пример? Еми не, защото това е грешка, хрумка. Само, че няма никакъв контекст. Смисъл, може би някой от Възраждане е способен да го направи. Нали, смисъл, нито AI, нито някой в парламента би направил нещо такова. Факт е, че никой не го е направил. И да, и в AI никой. Това означава, че хрумките са по-различни от случайните предложения. Тоест, хрумките предполагат една контекстуална културна среда, в която те значат нещо. Тоест те имат много по-голямо богатство, което ти не можеш да го редуцираш просто до случайна реплика. Тоест това, което се опитваш да направиш тази редукция, че всъщност хрумките са просто една грешка, която се тества. А какво са хрумките? Ми, хрумките са нещо много по-сложно, според мен. Ама обясни ги де. Ами там е проблема, че наш колко хора се опитвали да ги обяснят. Ако искате може да отиме в една друга аналогия, смисъл, когато, примерно, имаш нали, създаване на музика, нали, голяма степен от създаването на музика ти е просто нали, случайни неща. В смисъл, хора тестват неща и по някое време просто се случва някаква естетика, някой харесва някаква част от нещо, което се е пуснало и съответно то няма задължително контрол върху всичките неща. Те не са били волеви по смисъла, искам конкретно е това да изсвира сега, но от тези неща той успява да си подбере нещата, които в крайна сметка са сработили. Те са във всеки един смисъл случайни. Той просто след това ги възпроизвежда отново и ги взима тези успешни случайни неща. Нали, никой не сяда и сега ще ме пише, нали, моята симфония от първия път. Правиме го. Ма как разбира, че са успешни? Основно въпрос на естетика е. Ама кой определя тази естетика? Някой, който поръчва музиката най-вероятно. Не, агента, който свири. Нали, смисъл, той свири, съответно на него това му хареса. Ама говори за музика, която е създана от изкуствен интелект, нали така? Не. По принцип говориш. Тук говорих в общи случаи. Да. Опитам да го нагледа, че съответно по сходен принцип можем да кажем, че може да се случи в изкуствен интелект. Виж сега, Моцарт като е правил някакво... в смисъл, тук много повече фактори въздействат. Това не е просто експеримент. Виж, смисъл, тук е вече разликата между цел и смисъл. Обикновено гениалните изпълнители на музикални произведения не го правят, за да експериментират и да обслужат някаква поръчка, която им казва напред им е хубава музика. Те имат страшно по-богати и понякога абсолютно неадекватни и неразбираеми наистина причини, поради които го правят, но те са много по-различни от това просто да тествам. Развиш просто различен подход. Ама чай сега, причините, поради които правиш нещо, са различни от начина, по който го правиш. Тук това обсъждаме начина. Съответно, начина, по който то се прави, е като се експериментира. И от експериментирането съответно излизат неща, които може да са полезни. Някои от тях. Да, но не се експериментира с всичко. И избора между кои от опциите да експериментираш е културно и човешки обусловен. Ако го правиш по нечовешки начин, т.е. както примерно затова в Go примерно толкова оригинално работи компютрите, защото те просто експериментират неща, които хората никога не са водили, са смятали, че са слаби ходове и се оказва, че те стават страшно добри майстори, които са съвсем различни нови школи, защото те просто отиват и експериментират с ходове, които всички са смятали за слаби. Ето това наистина нали, показва, че ние мислиме, ето човешкото мислене е казало, че те са хубавите ходове. Обаче ти един компютър и почва да се занимава с играта Go и разбира, че всъщност тук има по една съвсем друга линия, по която може да станеш невероятен гросмайстър, да биеш всички останеш, защото никой не е експериментирал там. Защо хората са експериментирали тук, а не там?
Спрямо в гол, сигурно това не е толкова важно, но в има други области, в които къде си експериментирал, показва, че ти си човек всъщност. Mm-hmm. Това имам предвид, че начинът, по който експериментира изкуствен интелект, не може да се превръща в аналогия за това как експериментират хората. Този аргумент как върви, когато много хора експериментират едновременно? Защото тогава те изпробват на практика всичко, просто се случва някой да попада и после ние му викаме, че той е гений. А той просто е случайен артефакт от милионите хора, които се опитват да правят музика. Еми, културата е всъщност този фактор, който се опитва да синхронизира тези експерименти, в крайна сметка. И да ги рамкира също. Еми, това е политиката на експериментите в някаква степен. Това е точно това е човешкия факт. Примерно, как си представяш, примерно, за това ти как един парламент на изкуствен интелект ти. Ако изобщо можем да говорим за множествено число на изкуствен интелект, защото той има. Аз това казвам, че е авторитарен, защото той има тая. Това желание, в кавички обаче, много големи кавички, да се интегрира, нали, да става едно. Та, ако има парламент на изкуствения интелект, ако това изобщо е възможно, нали, какво означава политика да води един изкуствен интелект, примерно? Аз определено не съм съгласен с това, че той е един. В смисъл, това е някакъв твой асъмпшън, който ти просто го слагаш, но аз ти кажеш, той е един, защо? А как? Да, кажи ми как се представяш. Това най-вероятно, но в цялата екосистема на изкуствен интелект, тя ще прилича на екосистемата на биоживота, ще има огромно разнообразие. Тоест, от специализирани организми, по-генерални организми, да. Да, обаче, когато говорим обикновено за общ изкуствен интелект, ние го асоциираме с някаква сингулярност по някое време, където се. Където е повече от нас. Да, фанал прокнал един изкуствен интелект. Точно. И той е шеф. От там нататък, какво ни кара да мислим, че паралелно с това нещо той би позволил изобщо да се зарути други такива, така че да има. Нищо имаме крави. Те може да са му полезни по някакъв начин. Ема няма да ги вкара съвсем в парламент. Не, съвсем не вярвам в. Значи, централизираното и едното нещо не е стабилно. Стабилното е много, много едновременно размножаващи и рекомбиниращи се. Смисъл, иначе защо? Сега няма един единствен голям човек на планетата, който е изял всичко. Ама въпросът е кой е политическия субект, защото в момента има всякакви такива неща, ама нали, те нямат никаква, нали, нямат представителност в нашите държавни органи. Точно така. И това ти казвам. Тоест, онези части, които ще има такава представителност в тази приказка, която ти разказваш за изкуствения интелект, който в парламента спори със самия себе си или между изкуствените интелекти. На практика обясни ми какво означава да провежда някакъв политик. Видиш, просто тези понятия се читат тотално. И култура, и политика, и смисъл. Защото са човешки понятия. Може да го обясним по този начин. Тоест, изкуственият интелект няма как да го... Да, няма как да го... Съгласен, че говорим за парламент с контекста на изкуственият интелект. Да, мислим, това е човешка конструкция. Да, електронен парламент. Управление. Да, и добре, тогава как ще вземат решението по условията плуралистично. Това е въпросът. Как се запази този индивидуален във всеки индивидуален и естествен интелект? Как се запази това, защото здравото да провокира проблеми в опита да се търсят, как да речете, в правила за процес? Те ли са провокаторите? Те хора, които чупят системата заради някакъв буквален техен идиотизъм, но се оказват понякога прави. Да? Как ще го управлява това нещо, което в някаква степен може да го наречем също креативност, колкото и да е опасно да го наречем креативност, но това как се случи, за да избегнем ситуацията, в която наистина имаме един изкуствен интелект, който знае всичко, може всичко и приключваме, нали? Аз подозирам, че това е изкуствен... Това са проблеми на изкуствения интелект, те да си ги решават. Да ги решаваме, ние. Добре. Какво си ние ще им правим на социална организацията? Ама лошо, че ако ние не сме представени в техния парламент, ние ще трябва да търпим решението. Това възможно е да сме представени, ако сме им нужни, ще трябва. Тъй като аз не искам да търпя повече тези решения и вече си представих този един човек, който изяжда всичко на света и с това приключваме, нали, на цялото нещо, предлагам да направим едни 10 минути почивка, за да може вие да подишате, отново да се чувствате като естествен интелект. Така, след като Киф отиде до туалетната с включен микрофон, сега е време да започне втората част от нашия разговор. Този път предлагам обаче, тъй като Стоян Ставро силно настоява, той да рамкира разговора ни за постхуманизма, която е, както той сам се изрази, по-хубавата част от ивента ни днес. Да, всъщност това беше идеята ни днес. Точно така. Да говорим за постхуманизма, обаче както винаги темата за изкуствен интелект и разбира се съзнанието на
любо хайджак на всякакъв разговор. Нали? За мен изкуственият интелект е така клише, което може да говорим, а не беше тая целта, и затова съм силно ядосан на водещия, затова, че всъщност не, нали, действително отклони от темата за посткуманизма, защото всъщност посткуманизма е много по-широка тема и тя е свързана с този въпросния свят, в който ние не сме господари. Това може да случи по много най-различни начини, включително да речем един климатичен разказ за апокалипсиса, който следва след 2 плюс градуса и така нататък. Всъщност може да ни обясни едно бъдеще, в което ние хората вече се крием под земята, отгоре работят някакви гигантски хлебарки, разбираш ли, които вече управляват света, който е радиоактивен. Примерно, що не? Това също е посткуманизъм и смятам, че е доста по богат като въображение, нали? Т.е. много повече спекулации предполага темата за посткуманизма. Като тя обаче винаги трябва да се, защото тя е по-песимистичната тема, някакси ние се отказваме от това, че винаги ще бъдем в центъра на света и около нас се върти и Земята и Слънцето и така нататък. Отказваме се от това бъдеще и казваме, че всъщност вече ние гледаме пенсионерите отстрани, може да са на пенсиониране издължително, т.е. без да не питат, но някакси е песимистично това бъдеще. Докато трансхуманизма, за което също си говорихме във въпросния епизод за трансхуманизма, е едно много по-оптимистично описание на бъдещето, където човекът успял да се колаборира с технологиите и да ги вкара в себе си или да се да осъществи някаква конвергенция с тях и да преодолее собствените си ограничения и да няма никакъв проблем. Примерно да живее в един радиоактивен свят, в който температурата е 60 градуса. Така че за мен тези две тенденции, които се борят между трансхуманизма и посткуманизма, оптимистичната и песимистичната, показват много по-сериозни интуиции за нашето настоящо, колкото на изкуственият интелект, който по-скоро оголва нашите такива подсъзнателни страхове, нали? И някакви екстраполации на, примерно, както сега задах някакви безумни въпроси, какво означава политика и култура при изкуствените. Това за мен наистина, пак казвам, е разговор, който е много по-ограничен, отколкото въпросът е свързан с тези две тенденции за посткуманизъм и трансхуманизъм. Тоест парламента на големите хлебарки ти е по-ясен от парламента на AI-те. Да, няма парламент просто. В смисъл, защо трябва да има парламент, защо трябва да има култура и така, защо трябва изобщо да има нещо, което е създадено от хората. Защото, в крайна сметка, изкуственият интелект, дори хората да престанат да съществуват, все пак е някаква емблема на човешкото. Ето, ние го създадахме. Нали? В смисъл, и го оставихме, нашето творение. И те някога ще разказват за своите богове създатели, някакви истории, може би пак. Отново една супер глупава спекулация. Така че за мен е всъщност, мен е много по-интересно да решим да говорим за един свят, който наистина ние някакси не работим, но и нещо, което сме създали, не работи вместо нас, а просто, примерно за това, макар че и при него има планетата на маймуните. Един филм, в който все пак маймуните стават такива, защото ние сме ги там булсмели по някакъв начин, но е най-близо до ситуацията, в която ние се примиряваме, че сме втори, трети, четвърти поред. Мен ми се струва, че това почти е невъзможно вече, от някакси живеем в някакъв свят, в който смятаме, че няма кой да се изправи срещу нас, освен ние самите или нещо създадено от нас. Именно тази гордост на човека в антропоцена, според мен трябва да бъде провокиран в най-голяма степен. И може би смирението ще ни реши няколко проблема, включително климатични проблеми, войни и така нататък, но ми се струва, че е много върли идеализъм, пък това, че можем да си направим така рефлексия. Така че. И знам, че Кив ще да ме подкрепя, но мълчи сега тук предателски, че също харесва посткуманизма. Спирам, да, ти си. Ето, тук по-скоро моят въпрос е, защо, мисъл, представяме си някакъв агент ли, който има в... Представяме си, защото нали, в лицето на изкуствен интелект, в крайна сметка, има някакъв враг. Нали, или поне агент, който има някакви цели, върши някакви мизерии и така нататък. И ние можем лесно да го приличиме на другия. И то горе-долу заради това го използваме в момента, защото нали, хлебарките супер са, имат си парламент. Нали, обаче някак си нали, не е толкова... Не може толкова лесно да го въплатим. И съответно през останалите неща, които ти си представяш, маймуни и така нататък, те просто не са ни изобщо близко до нещо, което далече прилича на някакъв реализъм. Тоест, ние когато говорим в твой контекст за някакъв постхуманизъм или нещо друго, той по-скоро трябва да е без враг. Той по-скоро трябва да е вследствие някакъв катаклизъм. Не е ли така? Най-често да. Идеята е, че всъщност нали, този хуманизъм, около който го ухажват много представки, нали, е много, много сериозна, бих казал, водеща днес идеология. Нали, някакси без хуманизма, т.е. поставянето на човека и то отделния индивид
като носител на права и на всичко нея благодати на цивилизацията, всъщност не можем да се представим нашия свят. Нали? Не можем да пипнем, нали, една жена без тя да не съди след това, ако не си дала съгласно. Тоест, по някакъв начин ние изповядваме една вяра на хуманизма. И сега опита ни да го трансформираме през транс, пост, пара и всякакви други ултра, хипер, хуманизми, траш, както си говорихме, хуманизми и така нататък, показва всъщност опита ни да избягаме от тази граница. Тоест на нас ни умръзна като че ли хуманизма. И според мен катаклизма не е нужно да идва отвън. Тоест, ако ние вече страдаме от една недостатъчност в рамките на хуманизма, ние най-вероятно ще си изработим нещо, което ще му даде една такава антисистемна алтернатива, в която просто хората няма да значат нищо. Разкажи го като история. Как става това? Как стигаме до там? Ами, всякакви проекти на хора, които не са хора, да речем, или пък варвари, новите варвари, ние сме си говорили, когато го правих миналото събитие за климатичните варвари, за които си говорихме, съвсем спокойно можем да дискредитираме някои човешки същества и всъщност постхуманизма да представлява всъщност едно връщане към предхуманизма, когато не всички са били хора с всичките благодетели, които цивилизацията им дава. Тоест, според мен това, което се случва, е този критически постхуманизъм, за който също си говорихме, където всъщност критиката е не толкова даже към постхуманизма, колкото към хуманизма. Тоест, ценността на човека. Има ли е тази ценност наистина? Или он е там с чалдата била, дето хрупа, нали, някакви меса, нали, има някаква ценност наистина виша, толкова виша, че трябва да му сваляме самолети. Тоест идеята е наистина ли вярваме в хуманизма или вече всъщност наистина живеем в един свят, в който ние сме загубили вярата в тази идеология. И ако това е станало, тогава вече всякакви посткуманистични сценарии са възможни, дори и в присъствието на хора. Да, той между другото Харари говори нещо, някакви такива неща, нали, че то либерален хуманизъм, дето има сега, е просто продукт на поствоенните години, когато всъщност индивидуалният човек е важен. А и тук, като говорим за хуманизма и като даде примера какво може и какво не може, той не е и универсален, това, което говориш е вярно тук, но не е вярно в много други части от света и държави. Не сме го експортирали навсякъде успешно. Точно така, да. Така че той дори не е този хуманизъм, за който говориш, той не е. Първо, че не е един, второ, че е географски ограничен. Да, да. Между другото, още един филм бих казал тук, 100-те. Той е много труден за гледане, защото наистина е 100 епизода, което се гледа много трудно. И това си го причиних с голяма болка, но все пак ги изгледах 100-те. Всъщност това е sci-fi, който на практика в него може да видите всякакви теми по всякакви въпроси, свързани с бъдещето. И там също има много такива сценарии за постчовешко бъдеще. Нали, те са свързани, както ти каза, с някакви катаклизми, включително ядрена война, ядрена зима, хора, които живеят под земята и така нататък. И според мен темата за апокалипсиса в следващото ви събитие също е част най-вероятно и от постхуманистичните перспективи, които могат да бъдат начертани. Да, но нали, за постхуманизъм говорим, когато все още има хора, нали, когато Слънцето стане червен гигант и погълне Земята и всички умрем. Това не е постхуманизъм, просто защото ни няма или защото климатичните промени са ни избили. Постхуманизма, когато ни няма, е много скучен и много неинтересен. Това е интересно е има ли... Земизъм. Да, има ли момент, в който ние съществуваме, но е постхуманизъм в смисъла на това, че не управляваме. Защото, да, като измрем, да, окей, това е постхуманизъм, лесно. Ами, постхуманизма в една много по-кратка своя версия, всъщност свят, в който не вярваме в човек. И тук пак може да се върнем към изкуствения интелект. Ако повече вярваш на алгоритъма на Фейсбук, отколкото на себе си, ти си постхюман. В смисъл, оттам нататък нямаш никакъв проблем с това да живееш в една епоха на постхуманизма. Разбира се, това е софт вариант на постхуманизма. Тоест, ти го разделиш по-скоро на елементи. Имаш различни домени, в които, нали, да се отказал от човешкото по някакъв начин. Отказал се от центъра, който е човекът. Ако, нали, въртиш света си около друг център, значи, не си, даже може да кажеш, че си антихуманист. Примерно един веган, нали, може да каже спокойно, че за него центъра на света всъщност изобщо не е света, е човека. Тоест, той си е постхуманист от всякъде, пар екселанс, в нашия свят. Има много други хора, които са отказали да вярват в тази изключителност на човека всъщност. Как се? Как се? Е, много въпроси почнете ми задават, момчета. Извинявай.
Кажете, ще те питам, добре, как стои този въпрос с постхуманизма? В много по-простия случай сега, когато човек, шефа му е робот, шефа му е AI, той му дава заповеди, той изпълнява. Е, това означава, че всеки склад на Амазон е постхуманистичен, защото там компютъра решава какво ще вземеш, откъде ще го вземеш, къде ще го опаковаш и ти просто въртиш тиксото. А и не само, в смисъл, тук даваш пример конкретно с някаква форма на, нали, IT решение, което е, нали, дали има AI или не, нали, то има някакъв процес, но ние съответно процеси сме имали през хиляди години назад. Точно. Съответно, начин, по който ние организираме работата, без да има директно човек, който контролира нещата, нали, ние сме, това сме го правили преди в строителство, в една брой неща. И оттам нататък това, че някой не е казал директно на Ставро, ти ходи носи уния тук ли от тук там, нали, а той следва просто едни общи инструкции, това не значи, че е постхуманист, защото то е едно и също, просто е градация. Нали, дали ще е инструкция, дали ще е инструкция въплатена в алгоритъм, или дали ще е нещо, което е съответно прави някакво волеизявление на база на някаква целева функция, то практически пак води до едно и също нещо. Според мен разликата е точно там в прозрачността. До кога този процес, за който говориш ти, е прозрачен, т.е. е резултат от някакво човешко решение, което може да разберем като мотивация и някаква цел, която и смисъл се съдържа в него. В момента, в който това вече стане непрозрачно за нас, за мен това е края на всякаква хуманистична интерпретация на тази ситуация. Ти прозрачността пак я разглеждаш като на равни нива. Следствено аз да напиша една бележка за кучетата в квартала и да кажа аз съм прозрачен, техен проблем, че не са прочели, не мога да я разберат. Ако ние сме кучетата в квартала, това се е жив постхуманизъм. Ами, окей, не, тук е въпросът, че нали, ти, дори в случая, в който дадат, нали, ти не мога очакваш, че на работника в Амазон му е прозрачен алгоритъма, по който се избира в коя кутия, коя поръчка ще опакова. А, би трябвало. Е, как ще е прозрачен? Той е безкрайно сложен, той собствен си мозък не може да обхване склада. Значи сме в постхуманистична ситуация. Не, бе, то по същия начин, ти да. Туклите, които носиш, не знаеш каква част от проекта ще изпълнят. Нали? Ами да, в някаква степен тази дехуманизация на трудовия процес, срещу която преди стотина и повече години възстава Маркс и още кой ли не, нали, след него и това отчуждаване на работната сила, сега съвсем различен контекст е това, разбира се, но разделянето на труда до такава степен, че ти не разбираш какво правиш, нали, това със сигурност е удар по хуманизма. Нали, защото тогава човека се превръща в инструмент, който работи само тая малка част, която той даже и не разбира. Да. От тая гледна точка това се е по-хуманистична ситуация, но тя не е толкова технологично подсилена в момента, в който идва един вече много по-централизиран алгоритъм или там изкуствен интелект, който управлява този процес по абсолютно непрозрачен начин. Ето защо аз ти казах, че демокрацията трудно може да оцелее. Защото демокрацията разчита на тази невероятно идеалистична идея, че ние можем да разберем, като гласуваме, нали, какво всъщност правим. Обаче това е, нали, презумпция, която е силно оборима, но все пак е възможна. Тоест, в този оптимизъм има капка реализъм. Докато в момента, в който това се извършва от изкуствен интелект, там вече демокрацията е тотално утопична, нали? Тя е със сигурност просто пропаганда и оттам нататък вече със сигурност говорим за постхуманизъм. Защото не можем да се разберем. Тук според мен трябва да се върнем обаче към просто хуманизма. Не, има ли... Просто хуманизма. Просто хуманизма. Има ли в крайна сметка... Защото ние за да искаме да го запазим, нали, за да искаме съответно да описваме тия постхуманистични сценарии като нещо лошо, защото ние по дефолт казваме, то е гадно, нали, не целиме това нещо, не може серия от институциите да не работят в контекста на някакво постхуманистично бъдеще и така нататък, но в такъв случай какви са нещата, които той ни носи и какво е нещо, което ние искаме да запазим, нали, защо бихме се опитвали, примерно това да го... положиме, нали, като някакъв фундаментален устой, да го експортираме в космоса и така нататък. Мисля, какви са нещата, които ние искаме да запазим в контекста на хуманизма? На хуманизма ли? Ами, всъщност ние имаме един много голям порок, нали, който всъщност не е говорил много напред, и това е нашия мързел, нали, т.е. удобството, което желаем. И всъщност изкуственият интелект, според мен, работи точно в тая ниша. Той ни представя някакви удобства, както каза, пуска ни Netflix на някакви филмчета и ни кара, междувременно занеси, примерно, там един кадър. Това ще играе на една такава човешко желание да не се носи отговорност. Значи ние за това едно време си измисляме богове, защото е малко по-лесно Бог ни казва, отколкото аз реших. И когато имаш изкуствен интелект, който като Бог ти казва какво да направиш, това е плоскост, по която лесно можеш да се плъзнеш.
Да. Според мен, заради този мързел, тази ниша, според мен, е изцяло експлоатирана от изкуствения интелект. Тоест, ние искаме, нали, не случайно се доверяваме някакви алгоритми на Google, защото всъщност той наистина ни дава нещо, което много по-бързо получаваме, вместо ако ние трябва да отидем, примерно, в библиотеката да ровим. Какво е аджеба? Парахуманизъм, да речем. Искам да разбера, но не знам кое да питам. Google. Веднага. С два... Тоест, това удобство всъщност замества уюта, бих казал. Тоест, ние чисто прагматичното удобство купуваме с този свят, който е житейски уютен за нас и позволяваме на той да бъде така буквално изнасилен от нови агенти, които ни отнемат малко по малко уюта да бъдем, нали, в центъра на този свят според нашите представи, за сметка на това, че той става по-удобен. И според мен това е сделката с дявола, ерго с изкуствения интелект, той ни дава удобство, ние се отказваме от нашия контрол върху определени неща. И тази сделка прогресира с времето и ние вече ще видим докъде ще стигнем и до кога, нали, реално ще сме, това е необратимия момент, той е свързан с непрозрачността, тогава вече няма да сме политически годни да се откажем от удобствата, които имаме. И това, според мен, много, много се приближаваме към този момент. Нали, разбира се, има и хора в Африка, които стават милиони, все още не са милиарди, които може би така не са толкова поручени от това удобство, макар че и те го усещат този плод, нали. Тая ябълка, де че скъсаме, новата, и ще не изгонат от райската градина, но там в райската градина ще останат едни змии. Активизира се на живото, не знам, да, направо да. Се радикализира. И другата змии, рай, неща. Добре, добре, спирам. Да. Но това е, ние ще се продадем, как да кажа, на света заради удобство. Което звучи логично, това, между другото. Да, аз съм напълно съгласен, да. Така ще стане, нали? Аз постоянно си продавам душата за удобство. Не, смисъл, душата? Само... това беше доста по-силно. Не говорих за душа, но в том и душата се продавам. И смисъла си продавам. Да. Каквото има. Нали, по... Не, факт е, смисъл... Не и смете ги нямаш, ще си няма. И камък в гърдите. Е, той е някакъв лизинг със сигурност. Не, никой не го дава вече upfront. Тоест, отново да се върнем към въпроса, който дожнахме, като почнахме да говорим за всички останали неща, освен защо трябва да си запазим в крайна сметка хуманизма, защото ние сега казахме отново, ето губиме го по някакъв начин, защо трябва да го запазим, бе? И ако ние го запазваме, не може да го запазим в някой друг в такъв случай. Не можем ли ние... Ще аз ти преформулирам въпроса. Да. Сигурно е, че... Ти преформулира отговора. Не, отговор си ти. Понеже с история е по-лесно. Представи си, че нали, в общи линии вече приближава момента, където Слънцето ще погълне Земята. Ние в тия въглеродни тела не сме успели да се измъкнем. Да, има 2-3 часа. Имаме шанс да построим изкуствен интелект и да го пратим да колонизира планетите. Какво от хуманизма ще... Точно. Пренесем там. Е, това те питали. А ние вече нямаме избор. При нас е сигурно, че си пием мартината и ще умираме, докато Земята изгаря. Защо е много красиво. Бар на края на света ще бъде истина. Ти само питаш как да курирам един музей на хуманизма, примерно в бъдещето, което не е музей. Не музей. Защото музеят е статичен. Тук по-скоро говорим дали можем това, което наричаме хуманизъм, да живее след нас. Тук не става въпрос за Делюха и Дутин в космоса. Тук става въпрос какви основи полагаме на новия интелект. Що да може и за Делюха? Ами всъщност... Той вече е в космоса. Свърши. Интересно е, че всъщност дискусиите, свързани с изкуствения интелект, никога не стигат до този въпрос. Всъщност ние говорим какво ще стане, какво ще ни направи, нали, как ще изнасили изкуствения интелект по някакъв начин, но никога не стигаме до това всъщност какво губим. Аз, нали, го поформулирах по някакъв начин. Разбира се, ви очаквате от мен. Аз го мога да дам този отговор. Нали, но, примерно, губим то уют наистина действително от нас да зависи какво ще стане с Земята изобщо, нали, най-вероятно, защото вече до там стигат нещата. А затова те избутах това да е решено. Но след 2 милиарда години, нали, това е в предишния разговор, когато си говорихме, това просто е невъзможен период, в който да се мисли. Нали, какво ще правим след 2 милиарда години, нямам никаква представа. Нали, ако стигнем до там, значи сме много, много добри. По-скоро не сме, няма да стигнем до проблема, който ти поставяш. Нали, по-скоро нещо друго ще не изгони най-вероятно от Земята, ако не изгони. Но ако нещо трябва да запазим, аз даже замислих на това, много пъти си ни го разказвал, как хората стават домашни любимци на не просто слуги и там кокошки, които снасят яйца. Не ни смятам за толкова интелект, забавни. Не планирам да снасим яйца, мъжа. Не съм бил аз домашните любимци, съжалявам. Но според мен има и друг вариант, в който човек е просто, или хората създават като форми на изкуство. Това е. Изкуственият интелект прави изкуство под формата, да речем, на генетично модифициране или създадени изцяло човешки същества. Като ние малките кученца.
и проучва. Това се също така, да, мине всякакви човешки породи, включително както тази, знаете, тази хипотеза за това, че живеем в симулацията на, на предците. Да. Всъщност си играят с нас, но защо трябва да е симулация, като може на живо да е всъщност. Реално може това да е някакъв парк, в който просто я наблюдават и им е интересно. Сега това пак е върл такъв антропоцентричен разказ, нали? Но в този разказ в интерес не си това... нещо ценно. Е, ти по-скоро постулираш тук, че те имат естетика. Нали, в момента, в който имаш изкуствен интелект с естетика, то оттам нататък пък и другите неща въжат. Или интерес към човешката уникалност. Е, ако може да кажем, той интереса към тия неща, го викаме естетика, нали? То, може да и, да, може да и, да кака, нездрав интерес. Докато естетическия ми се струва, че това може да е някакво, междувидово порно включително. Откъде знаеш какво е? Смисъл, това може да е всичко. Идеята ми е, че нали, наистина човека, защото ти кажеш кое е ценното в човека, което да изпратим в бъдещето, което не е човешко. Не, което е човешко. Смисъл, което е човешко. В рамките на... Нали, ето, примерно, знаем, че Слънцето ще ни погълне по някое време. Ние имаме някакво време, в което ние просто с нашите, нали, човешки обвивки няма как да пътуваме ефективно, нали, в междугалактическото пространство и съответно искаме да въплатиме нашите идеали, един от тях, който е хуманизма, нали, в някакви тела, които могат това да го консумират. И ти помислиш, трябва да правиш. Аз като цяло не мисля, че изобщо трябва да правим каквото и да е в тая посока, защото не е все тая. Смисъл, дали ще оцелее човешкото след нас е малко ирелевантно, защото ние няма сме там. И оттам нататък всеки, който оцелява след нас, това вече си е негова работа. Mm-hmm. Тоест, смяташ, че трябва да се погребем по някакъв начин, да отстъпим в нечовешкото бъдеще, да е невинно от гледна точка на човешкото наследство. То по-скоро ти не би имал избор. В смисъл, ако говорим наистина за такъв порядък, който е там N години, нали, към когато, нали, вече няма как ние да избягаме, ако не сме успели да намерим някакъв начин, но ако няма как да избягаме, това да фащаме и да правим интерактивен музей, в който да интерактуваш с хуманизма, не ми звучи като нещо, което е необходимо. Виж, пак една така върла спекулация, но няма ли да ти е интересно да речем, ако ти наистина си следващия етап, нали, се приема, че човека, да четеш архивите на динозаври. Примерно. Това би било много полезно. Определено. Смяташ ли? Да. Не се базикаш. Не се базикаш. Защо? Защото са данни, които сме загубили. Или които изведнъж ти предложиш данни да ги има. Да, аз също, нали, от моята пък съвсем инженерна и такава посока. Това, данните са важното, което трябва да... Ай, това е човешкия опит просто. Това е човешкия опит. Опита на един вид. Закодирам данни. Изключително ценно. Примерно цялата история, как се е развила човечеството, цивилизация, макар че този разказ със сигурност е редактиран многократно. Нали? Все пак, дори начинът, който е редактиран, носи някаква информация. Не знам дали тя ще е ценна. Нали, може би, какво са правили динозаврите, този архив, как ще не е точно ценен на нас, но е възможно да бъде ценен. Може да не е точно на следващата, може да е през през три вида, които по някакъв начин разбират от архиви. Не знам. Нали, наистина. А това е стреляне в тъмното, безспорно. Това е, между другото, висша форма на надежда, между другото, нещо, което е много човешко. Падна ти малко микрофончето. Всъщност, това да изпратиш, нали, Делио Хайдутин в космоса, може би е едно от най-човешките неща като акт. Не мога да се представя, че някой друг биологичен вид ще изпрати, примерно, магаре как цвили в космос. Защото то наистина като тебе ще каже, че следващия е неговия. Това да оцелява, следващия му е негова работа. Нали, точно на това скопяване на хоризонта, нали, е характерно точно за всички останали, може би, така ми се струва, биологични видове на Земята. Добре, айде тогава по друг начин към въпроса. Добре, ако знаем, че сме в тази ситуация и нямаме друг избор, хуманистично ли е да направим този best effort да изстреляме нещо от нас, или като и без друго от нас няма да ни има, какво значение има? Why bother? И би ли бил хуманизъм без нас? Някой е въплатен в някакви други тела. Точно така. Това е един крясък, запомнете ме. Аз пак казвам, че това е едно от най-хуманистичните неща. Тоест, някак си ми изглежда съвсем нормално да го направи един човек, но не един динозавър. Да, това е, точно това е невъзможно. Не, в смисъл, причината, поради която динозавър не го е правил, защото имат много малки ръчички. Да, просто няма как да запишат нещата. Той, много големи. Той може да записва, Ставро. Аз мога диктувам. Кое да записвам? Не, в крайна сметка, ако ние си представим, че това е просто някакъв вопъл,
нали, на човечеството, нали, което само за нас индикира, че това е хуманизъм, нали, то значи, че с нас умира хуманизма. И това, че ние сме го унаследили върху някой друг, нали, окей, той е върху някой друг, обаче самото действие, което е било предаването, е било края на хуманизма и оттам нататък другото е вече някаква реликва. Но равно хуманизма като такова нещо не е останало, защото нас не няма. И да, не бих го нарекал вопъл, пак казах, това е по-скоро акт на надежда. Нали, нали, това е вик, но не е вопъл, защото има някакси в вопъла нещо, което ме натоварва, не мога да го обясня. Мизиалния слънцето, бе, брат. Е, да. Ти говориш за 2 милиарда ли? Аз ти говоря за преди 20 години, в смисъл не толкова напред, всъщност, как да кажа, дори факта, че някаква цивилизация е изпратила някакво послание, говори нещо за нея, дори да не можеш да го разчетеш. Нали, според мен. Но сега това е много голяма спекулация, действително, и ако това е останало ехо, нали, по-скоро не толкова въпъл, а ехо от съществуването на човека, нали, под формата някаква информация изобщо на хората, това пак е някакъв опит на Вселената, който пътува в пространството и може да бъде уловен. Тоест пак е някаква надежда. Това дори е, пак как кажа, в по-постхуманистичен свят е нещо, което което се държи като човек. Между другото, абсолютно така. Така е. Абсолютно е така. Само не по лицето. Както и да. Добре. Аз викам да отиваме към въпроси. Има ли интересни въпроси? Да, вече има интересни въпроси. Напомням, тези от вас, които все още не са си задали въпроса, могат да го направят на slide.do с код inhuman. След малко сигурно ще покажем и визията. Но ако искате, мога да започнем с една от един от топ въпросите, който е: абстракцията не е ли последния бастион на човешкия ум и уникалност? От Anonymous може да си пишете имената, by the way, така че за да мога ви посочвам и да ви се смея. Той си е написал Anonymous. Тук това е Ставрос, ти си тук. Да е последния бастион, само не последния. На човешкия ум и уникалност. Дали това, че имаме способността за абстрактно мислене? Способността за абстрактно мислене, да. Ами според мен това е много голямо постижение в рамките на биологичното царство, но в конкуренцията с изкуствения интелект по-скоро тук отстъпваме доста сериозно. Тоест, не знам какво точно разбираме под абстрактно, примерно ако числата и това да пресъздеш една информация в нули и единици, за мен това е доста абстрактна дейност. Това е част от абстрактността, ние отстъпваме. Тоест, това е нещо, което е много уникално. Това по-скоро генерализация. Отстъпваме. Искаш да кажеш, че AI би се справил в дългосрочен план по-добре от нас с абстракциите и с генерализациите. Да, с нули единици би се справил доста по-добре от нас. Защото те са доста абстрактни неща, но съдържат в себе с някаква информация. Така ми се струва. С генерализация на концепции може би. Но в момента не е така в интерес. В момента не е така. В момента всъщност, де-факто, поне състоянието на полето е такова, че всъщност абстракциите и генерализациите са... Окей, някои генерализации са прости, примерно тези по картинки, но като цяло изкуственият интелект не е силен в това. Да, ако абстракцията е любовта, примерно, или смисъла, т.е. понятията, тогава да. Но всъщност от гледна точка на генерализация, това за картинките не е баш вярно, нали? Така, защото там имаш машинно обучение. Има само класификация, т.е. можеш на един изкуствен интелект да покажеш серия картинки без никакво предварително обучение и той да стигне до абстракцията за планина, слънце, куче, т.е. неща, които се повтарят и които той се успява да генерализира, че това нещо на тая картинка и това нещо на тая картинка, въпреки че ги вижда от различен ъгъл, са едно и също нещо. Това е куче. Но не можеш да ги обучиш да им кажеш, принципно има такова нещо като планина, като куче и така нататък, и тогава да ги пуснеш да ги разпознаят. Не може да им дадеш сет от правила. Както ни обучаваш пълно едно дете, нали, да хванеш и да му кажеш сега, ето тук примерно числото 2, тези две неща са 2 и по същия начин не можеш да обясниш на изкуствените. По този начин може с примери. Тоест, нали, дори ако ти всъщност, нали, в момента, ако искаш да научиш един AI да разпознава нещо, обикновено това е най-простия и най-вече стар начин, с примери. Тоест, ти му покажеш 200 картинки на кучета, той се научава и в следващите 2000 познава кучета. Но той по-скоро разпознава комбинации от пиксели, които в крайна сметка са сходни на другите комбинации, които е виждал. Но самата концепция куче не присъства при него.
Да, сложен въпрос. Защо да не присъства? Ако може, ако може надежно да ги разпознава, то има концепция за това. Mm-hmm. Тази концепция е същата като концепцията в твоята глава, е друга тема, mm-hmm. но той има концепция. Възможно е да отличи куче от не куче. Не, защото приема концепцията куче като цяло не е само пиксели. Защото аз като ти кажа на тебе куче... То и в невронната мрежа не са пиксели. Идеята ми е, че при тебе това е комплексен обект. Нали? Ти знаеш, че куче, нали, гордо как изглежда, дори да са безумни малки кучета или супер секси големи кучета. Нали, съответно те са космати, в добрия случай, нали, те съответно имат някакви необходимости, нали, да ходят до туалетна, да едат и така нататък. По-скоро не могат да живеят в лава, нали, такъв тип неща. Мисля, ти знаеш, че това е някакъв common sense. Те като скочат, че паднат, защото и те се влияят от гравитацията и така нататък. И такъв тип комплексен обект, по-скоро в момента не боравим с такова нещо. В момента никакъв шанс и сме най-вероятно доста далече от това. Но това е, до някъде се обяснява с... не мога да го правя това. Това се обяснява до голяма степен и дръж си го с ръка. Да се го държа. Да. Като таен агент малко е така. Добре. Това се обяснява с факта, че тази концепция е автобиографично интегрирана. Тоест, нали, за теб е доста по-сложна. Георги Мъжото скочи като супергерой тук да го прави. Да, мерси. И не успя. И не успя. А, що? Еми, що пак? Еми, нещо... Просто имаш дефектно ухо. Аз съм дефектен, да. Това е заради абстрактното ти мислене. Айде, давай, говори ми се. Докато мога, защото не се изкривил. Всъщност, че твоята концепция е автобиографична, свързана с някакви спомени. В смисъл, ти когато кажеш куче, не разбираш някакви 347 милиона образа, които си сравнил и си видял къде те съвпадат, а единственото куче или трите кучета, които някога си имал, едно куче, когато си бил малък, си го галял. Тоест мозъкът ти е създава една много специфична автобиографична представа за кучето, с което ти си се сблъскал своя опит. И поради тази причина твоята концепция за кучето е много по-специфична от тази, която примерно правим на базата на някакви статистически модели. И затова кучето хем е еднакво за всички хора, и това е големия проблем за философията на езика, хем е супер индивидуално за всеки един от нас, защото всеки един от нас е видял някакви различни кучета, но не просто ги е видял като пиксели, ами е взаимодействал с тях през всичките сетива. Те са миришили на не знам си какво, или пък са били много пухкави, или са останали косми. Всякакви неща, някакво куче си видял премазано на пътя и това също е куче. Тоест, блокиране на кучето в твоите автобиографични спомени е и корабокруширане на абстракцията в твоята автобиографичност. И това нещо няма как... Стоп, това трябва да го повториш. Няма как да съществува като статистически модел за куче. Ама между другото, ти това, което каза, пък аз го чух, като има серия различни точки, които са ти някакви данни и съответно през различните ти сетива, които са измервателни уреди, съответно ти по някакъв начин можеш да опишеш реалността, дали е с аудиовизуалния ти сет от инструменти и така нататък, ти го виждаш на различни места. Това е дата сета, който съответно Кив борави с него, защото той е робот. Нали? И съответно вследствие на всичките тези неща, той може да направи тая комплексна концепция, която е куче. Да си представим робот, който има тактилност и така нататък. Нали? Всяка от тези неща е репликируемо. Съответно, защо мислиме, че тогава не може да се получи тази абстракция? Кучо е! Виж, Ставро, това залитане с това, че всеки има персонална представа за куче е малко безполезна в този разговор, защото в крайна края, когато съберат 100 човека, те рядко спорят дали това е куче или не. Да. Тоест, ние въпреки това, въпреки всеки има много индивидуални спомени за куче, ние имаме общо съгласие какво е куче. И смисъл, пак... много рядко ти отиш да кажеш някакво хубаво куче имаш, той вика не, това е котка. Да. Така че, нали, това е избягване от темата. Ние имаме и всеки индивидуално има абстракция за куче, но ние като човечество също имаме абстракция за куче. И тук е въпроса, нали, въпрос все пак на човека, който го е задал анонимъс, е това дали първо, нали, дали това е нещо уникално за нас, можем ли да го прехвърлим, или ако го прехвърлим, това ли е прехвърляне на наши уникални неща. Виж, аз поне така го разбрах. Анонимъс може да ме поправи. Да. Е, той като анонимъс няма шанс, вече това е. И все пак моето куче е различно от твоето куче. Точно ние така. Ние можем да говорим, това е разликата за изкуствения интелект, няма негово куче. Ти пак искаш той да е един. Ако имаш 5 невронни мрежи, които са обучени с различни дейтасети, както са както 5 деца. И това пак няма да е тяхното куче. Това е анализа на чужди кучета, които даже не могат да бъдат разбрани като чужди от същия този анализатор. Защото той никога не е галял куче, нали? В качеството си на личност, така грубо казвам, която интегрира всичките си преживявания, които не са само сензитивни,
нали, макар че се на няколко канала, не просто да видиш едно куче, нали, то интегрира още много други неща. И знаем, нали, невроните, които отговарят за паметта и какви други още така номера въртат на паметта. Включително, нали, какъв контекст виждаш това куче и хиляда други неща. Тоест, гарема куче. Да. Куче. Идеята ми е, че изкуственият интелект, нали, този, който ти казваш, е специализиран. Нали, той не е общ. Ако той беше общ, нали, представим си, че има такъв, който може да... Контекстът на въпроса очевидно е да, за общ. Ако той е общ и има своя автобиографична цялост, да речем, и наистина се е сблъскал наред със своята анализ за това, какво представлява кучето с конкретни кучета, и приеме, виж колко допускания, че може, нали, това да го интегрира в собствения си опит, но това вече е върла пак антропоцентрична, не такава представа за изкуствения интелект, тогава бих казал, че той може да има своя куче. Но иначе кучето на изкуствения интелект няма нищо общо с нашите кучета. Той може много ефективно да разпознава кое е куче или не, но е просто съвсем различна концепция. И затова да, това е една нечовешка абстракция, която то създава, която работи много по-добре. Аз това казах, че всъщност изкуственият интелект работи много по-добре с абстракции, защото, нали, то ще разпознава винаги кучета, примерно. Може и по-добре от нас. Съмнявам се още, но... Но няма да това бъде... Това някакъв хипотетичен изкуствен интелект, не сегашния ни, да, защото той с абстракциите е много зле. Не с абстракция. Примерно, ти разбираш ли под абстракция това да разпознава кучета? Това означава ли той работи това, с абстракция? Това е генерализация за мен. Да. Това не е абстракция. Не е абстракция. Това е генерализация. Аз не съм сигурен, че е генерализация. Добре, в интересна истина. То в крайна сметка това, с което той би имал проблем, е хубаво, той ще ги разпознае, но ако целевата функция конкретно му е да разпознава кучета, всичко 6. Обаче оттам нататък то вследствие на гледане на картинки, галене с неговата мазна роботска ръка на кучета, притежаване на куче и така нататък. Нали, след това ние като го питаме всъщност, добре, това куче, нали, колко пъти на ден трябва да го храниш, нали, примерно, или съответно колко му беше мека козината или така нататък. Кив много харесва Википедия. Вследствие, нали, на неговия опит, след на тия комплексни въпроси са по-трудни за него, тъй като той вече не може да интегрира конкретно тая концепция. Коригираме, ако греша. Да, така. Трудно да интегрира тая комплексна концепция за куче в контекста на всичко останало, което знае за света. Примерно гравитация, примерно температура, примерно N на брой други неща. Тоест, изглежда, че всъщност ние сме по-добре в тази абстракция, да, в контекста на въпроса, отколкото това, което знаем за изкуствен интелект в момента. Ема ти правиш, когато я вкараш в целия този, плъгнеш в целия този контекст, това за мен вече не е абстракция, ти я живееш. Значи това, което ти казваш, е всъщност, нали, дали може да оживее кучето, нали, да имаш куче. Това да имаш куче вече не е абстракция. Нали. Ние тръгваме оттам и създаваме абстракция, докато изкуственият интелект някак се тръгва от генерализацията и се опитва, нали, тая абстракция да я плъгне в реалността. И определено ще му е трудно. Докато имаш абстракция, може би кучето е изключително лош пример в това, защото абстракцията е идея да пренесеш нещо, нали, да смисъл да имаш абстракция за хора на дрехи и да облечеш маймунка или куче, т.е. да прехвърлиш от някъде нещо, да направиш абстракцията на математиката заради физиката и после да използваш тази абстракция, за да направиш криптовалути. Смисъл. Това е, тук, това е истинската абстракция на разпознаването на куче, не е точно тук. Да, то не е разпознаване, по-скоро боравяне с концепция в рамките на целия свят. Извинявайте, примера с кучето. Аз съм галено куче. Трябваше да с любовта да почнем, защото това е много по-сериозна абстракция. Нека да не почнем с любовта. Нека да не почнем. Добре, възможно ли е според вас, заради вирус или друго, изкуственият интелект да развие емпатия? В смисъл, вирус, оле, съм сигурен... Емпатия към какво е тук много интересно. Значи темата за емпатията е интересна. Нали? Ако обърнем от обратната страна, дали хората ще развият емпатия към тези кучета, 100%. Да. 100% в един момент ще има някой удря такова куче с тръба и то ще бъде леле ужас, как ти тормозиш горкото нещо, ще има закон за защита на роботските кучета и какво ли още не. Да не говорим за периода, в който ще има деца отгледани от роботи-бавачки и после това дете, което това е... то робот го отгледал някой вие да го чупиш чук, то ще... Тоест, тази страна на емпатията, ние да предаваме човешки качества на нещо, което не е човешко, това е сигурна работа. Емпатията от обратната страна, това означава изкуственият интелект да развие емпатия към нас. Тоест, това, между другото, е реалистично, ако е полезно. Ако на изкуствен интелект му е полезно да има емпатия, за да ни манипулира, за да му сменяме хард дисковете, той ще развие емпатия в миг, за няколко секунди. Това е симулиран оргазм. Get the job done!
Това ли е симпатия? Ами, виж, тук, нали, окей, тук ще се забутаме в дефиницията на емпатия, но ако дефиницията на емпатия е да можеш да релейтнеш към това как другия се чувства, т.е. когато ти виждаш някой да го бият, ти да си емпатичен, че го боли, това, ако е полезно на изкуствения интелект, той няма особени проблеми да го развие. Това не се ли казва манипулация? Добре, значи манипулацията следва емпатията. Емпатията ти събира информацията в какво състояние е той. Тук, между другото, нали, до голяма степен може да приемеш, че Facebook и Twitter имат емпатия, от те отдавна имат мулт-анализ алгоритми, нали, които на базата на постовете ти през седмица, те са много наясно как се чувстваш. По-наясно, отколкото ти си наясно как се чувстваш. Така че, моя отговор е, ако е полезно, да. Не. Супер. Е, ако си слоеш микрофона, ще се скарам. Вярно, бе, пак не падам. Не, въобще го няма. Ако искаш го вземи, е така. Е. Имаме въпрос, който е, защо игнорирахте първия въпрос? Не. Първият въпрос беше въпроса на Anonymous, нали така? Ами, не, има и друг въпрос, който е, am I a robot? Имаме роботи сред нас. Кой си съмнявам? Blade Runner shit. Ми пробвай с една химикалка, пробвай и кажи как е минало. Така. Как бихте разпознали, че един изкуствен интелект е съзнателен? Кив? Тук има предложени тестове. Един от предложените тестове, който все още ползваме, е да... все едно водиш разговор с него без да го виждаш, дали може да разпознаеш дали е човек или не. Mm-hmm. Това в момента е това, което се приема в научните среди за теста. Той си има именно, аз не го помня. Той е тип Chinese Room експеримент. Точно така, Chinese Room експеримент. На него е базиран, има си наистина име това нещо, но за момента това, което смятаме е, ако ти с нали, капацитета на твоя мозък не можеш да определиш, че той не е човек, значи той е съзнателен. Ти, Ставро, какво ще кажеш по въпроса? Той е ефективно съзнателен. Мисъл, не е фактически съзнателен. Сравнително съзнателен спрямо от тебе, нали? Смисъл, ако има някакъв извънземен, дето е 1 милион пъти по-мен от двамата, може би на него му е лесно да различи, че и двамата не сте него. Тук единствено е въпрос за разликата в нивото. Т.е. дали той е достигнал необходимото ниво, за да може за наблюдател от другата сложност това да е неразличимо. Даже, да, то по принцип, тук малко по-технически ще стане, но ние си имаме една теорема в информатиката, точно по въпроса, че една програма от една степен на мощност не може да анализира програма от същата степен на мощност. Това най-вероятно важи и за мозъците и затова сме направили този тест, нали? Ако аз моят мозък не мога да го разпозная, как ще го съ? Дали е съзнателен или не? Може би е по-съзнателен от мен. Тоест, това е оперативна лесна схема, по която да класифицираш по-скоро, но това обективната е реалност... Това е предложен тест, да. Да. За сега никой AI не го е минал. За тебе, Ставро, ако ти си говориш с един човек и след един час разговор кажеш, това 100% е човек, даже ми е симпатичен и изведнъж се окаже компютър, какво ще мислиш по въпроса? Това е такива годишни състезания точно за този Тюринг. Тест, нали, всъщност. Тюринг тест, да. Ето, той да му знае името. Стара, дори името му знам. Но идеята е по-скоро, че това е доста прагматичен начин, нали, да кажеш, че нещо има съзнание. Без да отиваме пак към темата за съзнанието, втори път се опитваме да хайджакнем разговора пак към съзнание, но за мен... Такъв е въпросът. Това да, дали изкуственият интелект има съзнание, е без значение. В смисъл, такъв по-скоро въпрос е какъв фактор за мен, нали, наистина, дали ще му припише съзнание, дали ще му признае, това е дори някакъв контрактуализъм. Сключвам сделка, ние се разбираме на съзнание, окей. Може би последиците какви ще са е въпроса в този случай, ако ние се решим, че има съзнание. Но дори да няма съзнание, това не означава, че той няма да бъде фактор за нашето бъдеще и нашето настояще. Не е това въпрос. Тоест съзнанието не ми е ключов фактор, за да раздавам права, включително в полза на... Нали, при една казва, дали ще го боли. Нали, сега, ако му изключиш тока, но то страшна болка това. Нали, смисъл, как може да му изключиш тока, нали, и то без да го реста, нали, да го шатдаунеш, нали, ами директно от кабела. Това, изобщо, мислимо ли е като болка на компютъра? Нали, смисъл, за мен това няма... Не мога да отговоря на този въпрос, защото просто е твърде манипулативен. Да. Просто не е тази ситуацията, в която аз се намирам. Въпрос е този изкуствен интелект дали променя нещо в живота ми и как го прави. И в живота на всички хора, нали, в крайна сметка. Тоест, ако той е агент,
нали, ние трябва да му признаем качеството на агент. Mm-hmm. И независимо дали има съзнание или не, примерно, включително една река или не такива други компоненти, които в правото също са разпознаване като агенти и като субекти, носители на права и прочее. Тоест, ако ние приемем, че той има някаква роля, която ние трябва да съобразим, нали, реката, примерно, нали, в Нова Зеландия има права. Има ли съзнание? Никой не пита Фанга Нуи, примерно, реката, която е в Нова Зеландия, има договор с кралицата, дали има съзнание реката. Никой не пита този въпрос. Обаче има един договор, който е конституцията на тази река и което казва, в която се казва, че тази река има права. Тоест за тебе абсолютно нищо не последва от присъствието на съзнание. Не е ключовото. За да, нали, в един такъв прагматичен разговор, който Кир започна, нали, говорим чисто юридически, който е, нали, прагматичен разговор винаги, въпросът не е едно юридическо лице, търговското дружество, има ли съзнание? Обаче моята осъди да ти вземе 10 000 лева. А едно, примерно. Моята гони цял живот, нали, не можеш да отървеш от АД-то. Обаче АД-то има ли съзнание? Ти нямаш отношение с хора, имаш отношение с АД-то. Е, голяма работа е АД-то. Смисъл... да биде. Значи отговорът е да. Тоест, не ти трябва съзнание, за да се страхуваш. От АД-то. От АД-то. За тебе, да. Там... Следващия въпрос е свързан с нещо, което малко зачекнахме покрай експериментирането с музика, а именно, какво мислите за въображението? Подозирам отново в контекста на изкуствен интелект. Добре, гледат има, значи аз трябва да отговоря пак след това. Защото ти си въображението в световата гама. За въображението или за уважението? Въображението. Да, аз точно ще да кажа, че аз много по-уважавам, нали? Но въображението. Чакайте, аз бях готов да отговарям на друг въпрос. Е, въображението е нещо, което според мен не е само човешко, но човешкото въображение е доста специфично. Тоест, наистина, нали, преди няколко години се смяташе, че изкуственият интелект ще вземе работата на хора, които правят някакви монотонни действия. И всъщност тези, които са креативни, нали, те ще се запазят работните места. Оказва се екип, нека да кажа тук, че всъщност те са доста уязвими. Да, че да, креативността е нещо, което много лесно може да се симулира. Да, значи, поне данните, до които имаме до момента, има проведени няколко експеримента с човешка публика да разпознае тая музика от компютър или от човек и писан, никакъв шанс. Никакъв. Дори не е близо. За слушателя е неразличимо. Тъй като и начинът, по който ние правим музика, и начинът, по който AI прави музика, 99% рекомбиниране. Единия процент въображение и креативност, като че ли особено до масовата публика, е доказано, че се губи. Сега тук по-интересният въпрос е дали един професионалист, арт-критик или музикален критик може да го различи това. Аз, ако трябва да залагам пари, не. Тия примери били ли са курирани от хора? Тези, които съответно са били представени, а са... Не съм запознат с методологията, за да отговоря на този въпрос. Не знам дали са били курирани, знам, че част от музиката е била композирана от AI. Тоест, човек не AI, people. Но в този смисъл, нали, тук без много точна дефиниция на въображение ще е труден този разговор, но въображението е повече в графата на случайните хрумки, за които преди говорихме. Нали? Тоест, те са, където фалирахме. Гениалните произведения не се правят като един гений стои, пише музика, всички си почиваме. Те стават като милиони, случайно рекомбинират и изведнъж Кърт Кобейн става звезда. Jesus. Добре, и предлагам последния въпрос за днес, да заходим, че вече сме 10 без 15. Ако AI може да се развие в голяма степен еквивалентно на нещо еквивалентно на биоекосистема, възможно ли е да развие и задни мисли, т.е. един компонент да лъже, а друг съответно да процъфти, т.е. да има различни интереси в рамките на тази екосистема? Абсолютно 100%. Точно това бяха моите реплики по темата за парламента и за това, че Ставрос си възприема AI като един. Значи ние хората сме много и кравите са много и дърветата са много, но AI е един. Това няма как да стане, не е устойчиво, нали? Всичко, което знаем до сега през падането на комунизма и централизираните сървъри в интернет, е, че това не работи. Успешните системи са децентрализирани, имат възможност за рекомбиниране и възможност за самокоригиране и възпроизвеждане. Да, в AI ще има изключително богата система, много е вероятно тя да има структурата на нашата биологична система, т.е. да има прости AI-чета, които правят прости неща, и по-сложни AI-чета, които управляват другите, които правят прости неща, то да си има иерархия и да има връждуващи AI.
Не виждам. Нали, тук Ставро ще ме обвини в редукционизъм, но понеже то пак са дали са едни въглеродни или силициеви атоми, нещо се джуркат, няма причина много раз. Не виждам причина, поради която то ще бъде толкова winner takes all свят, че да е един централен или каквото и да било такова. Аз просто не виждам, може би въображението не ми стига, да разбера как всъщност се образуват между те AI-чета някакви общности, цялата комуникация, нали, която предполагаме, че може би е аналогична на тази между нас, ще се осъществи. Те ще са някакви протоколи за взаимодействие между тях, но на тези протоколи възможно ли е да бъдат основата на някаква плуралистична AI общност? Тоест, този плурализъм, за който ти разказваш, докъде би довел всъщност? Аз наистина не го виждам. Докъде е довел за въглеродните форми? Дали е същия? Аз единството, което казах, е, че не виждам причина да има разлика. Като се върнем към ония цитат на Стива Хокинг, най-вероятно няма разлика. Както в този въпрос е знам, че сте говори за най-то система, която има антагонисти. Трябва на един, един, това е добра стратегия да оценя. Разделя и води. Така че така трябва да правим. Дефрагментира или води. Добре, мой отговор тук е за пълно разнообразие и пълно копия на въглеродната екосистема. Последният въпрос, откъде ти е тениската? Откъде ми е тениската? От Фейсбук ми е тениската. Фейсбук ти я направи. Не, но понеже аз самия не притежавам Фейсбук, използвам моите Фейсбук проксита да ми поръчват тениски през Фейсбук. Той има Фейсбук проксита, той е феноменално. Дами и господа, аплодисменти. Браво, Ставро! Браво, на тебе също. Разкарайте се. Ставаме ли? Да се пръгваме. Добре, хора, благодаря, че бяхте с нас днес. Преди да приключим съвсем накратко, отново напомням, в момента вече сме в месеца на дистопиите, както видяхте от днескашния ни ивент. Нали, тежък оптимизъм строи за бъдещето на човечеството, било то в контекста на изкуствения интелект. Имаме N на брой други неща, които ще правим този месец. Събитието, което споменах и преди на 26-ти, което ще е с фокус начинът, по който цивилизациите се провалят и как Вселената иска да ни убие. Също така, ако това, което ние правим, ви харесва, било то под формата на събития или подкасти и прочее, можете да ни подкрепите на ratio.bg/support. Това не е некролог, това са имената на всички хора, които са ни подкрепили. Добре са, знам къде живеят, няма значение. И напомням, юни, 11 юни е голямото ни събитие. Доста се радваме, защото за първи път от 2019 ще може да направим нещо голямо и интересно. Ще имаме астронавти, кубични лайна, серия неща, които са доста интересни. Елате, ще е доста яко събитие. И също така, все още имаме така наречените Ratio Season пасове. Отдолу има едно линкче, bit.ly/pass-22. Оттам може да си вземете Season Pass до края на годината. Рано с такъв пас имате достъп до всичките ни събития, което е доста яко, защото имаме поне по 2-3 ивента на месец, още един голям ивент и така. И не на последно място, имаме съответно сайт, учудващо, ratio.bg. Там има информация за всичките неща, които правим, включая подкасти, ивенти, магазин, дайте ни пари и така нататък. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.